Да окаже някой, може да направим сделка. Пък ще се оставя другия там. Защото то най-лесно, примерно, като има клиент да го доведем, няма проблем, той ще види. И примерно, ако му хареса обаче, трябва да сме примерно трябва да знае, че нали, не мога да му кажа, ама тото и разделени ще струва, еди колко си парите, трябва да го платиш. Да, и така. А пък като трябва и колко. Тук вече няма да излезе. Няма. Аз нямам тук пък още стои. А тук може ли да влезе? Да, тук да влезе. Да, тя не е малка къщата, голяма е. Преди там ключа добре. Голяма е, не е малка. Защото предната жена, нали, нейната е доста по-малкичка сега, като брой стаи. На предната, дето се срещнахме там при жената. А в момента реално банята, туалетната, то баня може би няма в момента, а туалетната е външна, да? Значи и тук може в салона да се направи идеално. Да. Баня и туалетна, канала на 5 метра от... Има мръсен канал. Да, така ли? минаваме мръсен канал. Ами тук ето може да минете, но то трябва да Господи.